предвид голямото търсене на автоматичните стерео самогрили, стигна до извода, че на домакините ще му става много свободно време. А как трябва да си го оплатят това време? Ако не го оплатят по някакъв начин, ще мислят за глупост. И затова изобретих най-новия автоматичен уред, който ще ви демонстрирам след малко. Напълно отменя българския мъж. Ето, автоматичната самоибачка. Как действа този уред? Поставя се на земята, сяда се върху него и се включва в мрежата. Ето. Момент. Снимай го вътре. Грешка. Ето как действа уреда. Най-новото изобретение на века. Трябва ще изкърти пътка. Направо ще изчупи саксията на въпроса. Айде. Какво?